На Цветница, този тъй хубав пролетен празник, читалище Цвят празнува своя рожден ден. Преди повече от 150 години видинчани създават това средище на образованието и културата, което живее пълноценно до ден днешен и което е в центъра на културния и на обществения живот на нашия град. Всички видинчани обичат своето читалище и той му отвръща със същата неизмерна и голяма любов. В последните година и половина, живеем в различно време, в различен свят, но дори и при тези обстоятелства читалище Цвят продължи да търси и да намира начини да стига до хората и да ги радва. За да може видинчани винаги да намират отворените врати и разбирането, подкрепата, възможностите за развитие, което читалище Цвят им предлага. Честит празник, честит рожден ден, колеги, и възрожденския дух, който вие възпитавате, ни е изключително нужен и днес. Така че бъдете живи, бъдете здрави. Преди 151 години основателите на читалище Цвят са си поставили за цел да създадат библиотека, да разпространяват книжнина и знания, да подпомагат бедни ученици и с обич и постоянство са изпълнявали тези свои цели. Днес от името на Държавен архив Видин, който пазим паметта за читалище Цвят, поздравяваме всички читалищни деятели, всички творци за усилията, за постоянството, с което предават традиция и знание. И всичко, което се върши с обич, разцъфтява. Пожелавам им в здраве да продължават напред. Читалище Цвят носи духа на Видин от Възраждането до днес. Пожелавам им да запазят този възрожденски, този будителски дух, който имат, и най-вече в тази ситуация, в която се намираме, да са живи и здрави. Видинското читалище Цвят устоява изпитанието на времето и се превръща във важен културен и духовен център, съчетавайки любовта към традициите и миналото и стремежът към развитие и прогрес. Скъпи колеги, тази дата е не само повод да си припомните вашите резултати през годините, постигнати с много труд и професионализъм, но и ново начало, изпълнено с нови цели и нови идеи. От свое име и от името на екипът на Регионална библиотека Михалаки Георгиев искам да ви пожелая здраве и целеустременост да следвате и да постигате поставените пред себе си цели. Крепко здраве, творческо вдъхновение и нови творчески успехи. Весел празник! Пожелавам на екипа на читалище Цвят да продължават да работят все така упорито и да разпалват у децата огънчето на традициите и любовта към културата. Искам да им пожелая да бъдат този стожер на българското читалищно дело, който те показват през изтеклите години. Също така искам да им благодаря за това, че са основоположници на всички културни институти, в които в момента работят в община Видин. Народно читалище Цвят е част от всяко голямо събитие, което се организира в община Видин. Изявите на неговите самодейци ни зареждат с много настроение и радват духа ни. Убеден съм, че културният институт ще продължи още много години да бъде огнище на българщината, да учи децата ни на родолюбие и уважение към родовите корени. Уважаеми читалищни дейци, бъдете будители, бъдете ентусиасти, бъдете добротворци, отдадени на своята мисия. И нека успехите ви се множат. Честит празник Цветница и честито на всички именици. Повече от век и половина читалище Цвят допринася по безспорен начин на културното развитие и обогатяване на облика на Видин и региона. На всички самодейци на читалището желая здраве и все така да продължават със своята безспорна дейност. Честит празник! Уважаеми господин Илиев, уважаеми читалищни дейци и участници в школите при читалище Цвят 1870 година, град Видин, със сърдечно ви поздравяваме по случай големият господски празник Цветница или вход Господен в Йерусалим, който е
патронният празник на читалище Цвят. Благопожелаваме и молитваме за всички вас, ръководители, преподаватели и участници в школите на читалище Цвят, крепко здраве в тази нелека обстановка, бодър възрожденски дух, цветът на вашите души, който е Божиите дарования и таланти, които Творецът е вложил във вас, и най-вече боголюбието и човеколюбието, да дадат добър плод за ваша лична и обществена полза. На Цветница читалище Цвят винаги е празнувало, и това е от далечната 1870 година, когато е основано самото читалище. След Светата литургия членовете на читалището, техните близки, приятели са посещавали читалище Цвят и са отпразнували този голям празник, тъй като читалище Цвят, като най-старата културна институция на територията на град Видин и областта, продължава да бъде средище на духовността. Магията на читалището, че дава възможност на всички граждани, които имат талант и дарби, да могат да се покажат и да изявяват своите дарби и талант пред повечето хора. От името на настоятелството на читалище Цвят бих искал да поздравя всички членове, всички симпатизанти, всички приятели, всички почитатели на нашата институция с настоящия голям празник, и нека бъдем здрави, нека бъдем дразновени за следващи по-добри успехи.